В момента, в който натиснете поръчка, заявката ви се сканира и попада в лабиринт от транспортни ленти. Дълбоко в огромен център за обработка, тя се поема и започва пътя си през толкова сложна мрежа, че дори малко забавяне може да обърка целия процес. На всяка контролна точка пратката се сканира и сортира според тегло, форма и дестинация. Около нея се движат хиляди други кутии, някои предназначени за съседния квартал, други за другия край на страната. Само за няколко часа вашата поръчка е подбрана, опакована, етикетирана и подготвена за доставка, още преди да сте се запитали къде е. След това идват вановете, стотици на брой, натоварени до максимум с внимателно подредени пратки и маршрути оптимизирани алгоритмично до най-дребния детайл, включително светофарите. Още по изгрев шофьорите потеглят, изминавайки десетки километри и спирайки на повече от 100 адреса за ден. А до 16 часа пакетът, който сте поръчали едва снощи, вече не е в процес на доставка. Той е в ръцете ви.